Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси, изпратени на нашата електронна поща, ще отговоря на част от тях от Дубай в навечерието на последното състезание за сезона Гран При на Абу Даби. Започвам с въпрос на Крум Крумов, който пита какви са очакванията за проекта McLaren Renault. Имат ли шансове в борбата за подиуми през 2018 година? Изобщо по какъв начин можем да предполагаме, че ще се развие тяхното представяне през следващата година? От всичко това, което се вижда до момента, при всички случаи трябва да очакваме едно много по-силно представяне на McLaren в сравнение с това, което имаше през последната година. Би трябвало да очакваме и борба за спечелване на местата на подиума, дори за спечелване на победи, защото с задвижващите системи на Renault през настоящия сезон, в крайна сметка Red Bull наистина успяха да достигнат до успеха, до крайните победи. При всички случаи, шасито на McLaren, според последните данни от GPS системите, не отстъпва кой знае колко много, поне в сегашния си вид, от това, което има Red Bull. И ако предположим, че двата отбора направят приблизително една и съща стъпка напред в развитието, би трябвало да очакваме, че представянето на McLaren поне ще е съизмеримо с това на Red Bull. Renault обещават със сигурност, че ще подобрят задвижващата си система. За сега те работят най-много по повишаването на нейната издръжливост. Дали обаче разликата от около 25 конски сили, 30 конски сили, каквато е дистанцията в представянето на Mercedes и на Renault в момента, ще бъде заличена или ще позволява борба за спечелване на подиума, предстои да видим. Така че аз наистина очаквам едно много съизмеримо представяне, най-грубо казано, в онова, което ще виждаме от McLaren и това, което ще виждаме в Red Bull. McLaren имат и предимството Алонсо, в крайна сметка той винаги успява да извлече абсолютния максимум от техниката, с която разполага. И мисля, че това е още една допълнително много важна информация за едно евентуално по-добро представяне. Мисля, че интегрирането на шасито и на двигателя, което вече започна, също ще има ключово значение за това, кой от двата отбора ще се представи по-добре. Да, имат много повече опит Red Bull и Renault заедно, но McLaren започнаха работа, проучват абсолютно всички компоненти и детайли и все пак започват с много повече позитивна енергия отношенията си с Renault. Докато знаете, след всичко, което стана между Renault и Red Bull, при тях нещата при всички случаи не се развиват в същата положителна посока. Така че това е като обобщение на въпроса. Мисля, че ще бъде много-много интересно, защото McLaren при всички случаи ще се върне най-малко на ниво, близко до това, което има Red Bull, а това е обещаващо. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.